So first of all, Oh, sorry. Oh, yes. Yeah. Okay. Yeah. So I'll In Bulgarian, you can say. Okay. Съджит, бих искал да изразя моята благодарност към теб и към семинара, който проведе днес. Лично на мен ми е изключително полезен. Първо, причината съм тук не е случайна. Имам главоболие, което главоболие се оказа, че се влияе точно от това, което ти показа днес. Особено се завършваща част сега усещам облегчение в главата, въобще в цялото състояние. Това е в физически план, но от друга гледна точка, факта, че ми обръщаш внимание върху гръбначния стъл, върху важността. Това доколко е важно, също от много голямо значение, за да обърна малко по-сериозно внимание. Така че съм ти изключително благодарен и, както казах, още веднъж беше полезно определено.